Добро утро с Посвети у нас в 8 сутринта. 3945 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 10830 PCR теста. В болница са настанени 4478 души. През миналото денонощие са излекувани 915 пациенти, починали са 47. Това означава, че положителните проби са 36,4 на 100 от всички изследвани. В София отново има най-много новозаразени 1116. Следва Пловдив с 378 и Варна с 295 положителни проби. В болници са лекуват 4478 болни, 276 са в интензивни отделения. Нова заповед на министъра на здравеопазването определя от днес хората над 65 години ще могат да пазаруват в магазин или в аптека само сутрин между 8 и 10 часа. През този отрязък от време в търговските обекти няма да бъдат допускани по-млади клиенти. Преустановяват се присъствените учебни занятия за учениците от 5 до 12 клас в областите с достигната 14-дневна заболеваемост над 120 на 100 000 души население и 15% отсъстващи по причини свързани с поява на симптоми на COVID-19. В София гимназистите ще продължат онлайн обучението си до 27 ноември. Децата от 6 и 7 клас също излизат на дистанционно обучение. Мярката се въвежда от утре. Преустановява се присъствения учебен процес и във висшите училища, с изключение на практическите упражнения по клинични дисциплини. Всички заведения за хранене и развлечения могат да работят само в часовете между 6 и 23 часа и 30 минути. През останалите часове на денонощието се допускат само доставки по домовете. Преустановява се провеждането на планов прием и планова оперативна дейност в лечебните заведения за болнична медицинска помощ и комплексните онкологични центрове, освен някои изключения като дейностите, свързани с трансплантация на органи и лечението на онкологични заболявания. При лечението на COVID антибиотиците не трябва да бъдат прилагани прибързано. Това каза пулмологът доктор София Ангелова. Както при всички вируси, коронавирусът не се повлиява от тях и те трябва да бъдат вземани само по лекарско предписание. Тя отново напомни кои са няколкото стъпки при съмнение, че сме заразени. Първото нещо е да останат вкъщи, да бъдат изключително спокойни, да приемат много течности, да проветряват дома, защото вирусите не обичат чистия въздух. Да поддържат връзка със своя лекар, личния лекар или който специалист да ги лекува, да приемат съответните медикаменти по съвет на лекаря. Случаите на COVID-19 в Италия надхвърлиха 1 милион. В тази бройка се включват активните случаи, излекуваните и починалите от началото на пандемията. За денонощие новозразените в страната са се увеличили с 32 хиляди. Общо инфекциите в Италия са повече от 600 хиляди, като повечето от болните са изолирани от дома, защото нямат симптоми или са с леки оплаквания. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.